Правилно ли признахме? Илия Вълчев, моля пред столичката да застане. Той получава поощрителна награда за своето участие в състезанието Bike Adventure. Моля, момичета, подайте наградата. Аплодисменти, моля. Илия Вълчев снимки. Той е заел 4-то място при състезателна категория деца. Състезателна категория мъже. 6-то място с еднакъв брой точки Мартин Тодоров и Николай Йочев. Моля да заповядат пред стълбичката. Момичета, награди за двамата. Аплодирайте ги за желанието, за коража, за смелостта. Мартин, София, Николай Йочев, Ловеч. Радваме се на софийско присъствие днеска. Общо 4 състезатели в София взеха участие в това състезание. Моля, пети, който се е класирал, това е Цветан Банев. Велко пресечената скала за своята поощрителна награда. Пожелаваме му успехи както на стената за катерене, така и в полезненето. Цветан Банев, Ловеч, Велко пресечената скала. Четвърти, това съм аз, Анатолий Атанасов. Благодаря. Грамотите ще си ги получите, който не е си взел грамота, ще си я получи после на някакво по-сухо място, тъй като всичко ще стане мокро. С това има ли някой, който не е получил да е участвал? Няма, браво, всички сме доволни. Искам да благодаря на всички за това участие, за този прекрасен ден. Слънчев. Всички сме мокри от всякъде. Благодаря ви и до нови срещи от мене. Закриваме днешното състезание с няколко финални думи. Благодаря ви, че бяхте част от приключението и се спуснахте в състезанието Bike Adventure 2013 Ловеч. Тройно предизвикателство. Благодарим на община Ловеч, туристическо дружество Стратеж и Вело Клуб Пресечената скала. Надяваме се и се радваме ако се срещнем отново. Успех на всички! Това днешното състезание е закрито.